Избираш си едно от Аз не се виждам слав, да знаеш, аз е така скрит. Ама не варбер. леко те и центри. Аз тук сложа едно казанче. Пустачка. Опа! Те с най-вероятно ще напръснат. Що е? Хантър има кръв колко тебе, а не Турин няма бъф на прист. Намериха тебе. Bullshit демиджа. Disorientate. Опа, що не се върна от трапа? Дай се цикона. Де е цикона? Те е срам. Не. Ко би ми? Да, де. По коса правим, че би ми. Кона би. Да ти спестя пътя. Да, обръщам на другия. Или той е на мене. Имам крила. Май. Са пуснат този път. Зорентейта, що да иска мечая форма. Преди този дезориентейт искаше меча форма, рейдж. Сега тук такива сектори. Полиморф не рест. Ресто е тъп. Не, тос... Май не му правиш, да гледам. Пак ще вляза в трап. Казвай още като таскатър, защото. Склонче. И айсбокче. Ферно. Ще контролна таз. Как ма циклонна контролвах го? Симбиоса да им дава циклони на Хантъра. Сюр. Някой друг пач. Контролвам го пак. Нямам предвид старая се го правя. Скипа. Ама... нямам фьор. Тук ти са овертаймки, човек. То спочна Swift. Хантъра... Пак Хантъра. Кога свършиш казанна? Дезориентейт. Опа! Опа, късно. Не знам какво стана. Дезориент. Нищо, поне фернах рест. Пак не съм махнал. Сам. Свапвам. Кой не имам крила? Човек, то пуска речувка и лайфбум и то се напълна кръв. Да. Аз тук ти вай инстантките от джоба, тос зачни ба. Смятам си легна за 3 часа след саренка. Да, то те не си лягаме сега. Ай, ще поставя това, ай, отменя ми, ай, оставя. На сега. Пак сте. Просто почне да биеш по тъпия рест от другите, тя го пръскаме, ай, смайтвам. Диспелвай му куините. Или са андиспелвал. Виж, че са диспелвал, ама... Баба знае кой диспелва.
каствам с турен стъна, който е една секунда. All damage taken is reduced by 20, while protected you cannot crit. Койно. Аз смятам си лягам наистина. И ти се легни.